Драги зрители, днешната кореспонденция ще ни отведе на едно от най-необичайните, екзотични и самотни места на планетата – необятната пустиня, погълнала огромната територия на щата Невада. Почти необяснимо е как е възможно в една толкова индустриализирана държава като Съединените щати в 21 век да съществува толкова диво, недокоснато от цивилизацията място. Районът е толкова обезлюден, че щатското правителство препоръчва специален курс по оцеляване на тези, решили да се отправят на път във вътрешността на Невада. В същото време, мястото изумява с огромните си мащаби и безкрайни отворени пространства. Парадоксално, причината да бъдем днес тук се казва Варна. Да, странно е, но наистина точно името на нашия древен пристанищен град ме накара да грабна волана, да карам дни и нощи и да пристигна в сърцето на пустинята. Но какво общо може да има нашата красива черноморска русалка с пустинята на Невада? Обяснението се крие в едно изумително състезание, което се провежда тук, в Бетъл Маунтън, от много години насам. Става дума за така нареченото скоростно предизвикателство, което всяка есен събира на едно място в Невада най-бързите хора на планетата, придвижени от собствената си сила. Не става дума за Юсейн Болт, разбира се. Спринтьорите, които си дават среща тук, не тичат, а въртят педали в странни, футуристични устройства, развивайки немислими скорости. Почти невъзможно е обаче куршумоподобните им болиди да бъдат наречени велосипеди. В продължение на десетилетия един изумителен българин на име Георги Георгиев неизменно печели състезанието с потискащо надмощие. Свръхлеките аеродинамични устройства на българина държат на практика всички световни рекорди. Всяко превозно средство, създадено от Георги, носи името на родния му град Варна. През годините многобройни екипи от целия свят, въоръжени с корпоративни спонсорства, олимпийски колоездачи, научни колективи, механици и специалисти правят безплодни опити да детронират гениалния българин и неговата Варна. Най-невероятното е, че Георги не е инженер или механик, а просто бивш скулптор, който няма никакви математически познания, не използва компютър и разчита само на себе си и на своя необясним усет към формите в природата. При мен всичко е интуитивно, каза ми Георги. Има нещо необяснимо, нещо вътре в мен, което ми подсказва какво трябва да направя, за да скрия Варна от вятъра. Варненецът, който необяснимо защо е непознат в България, е наричан от много хора по целия свят с една единствена дума – гении. Преди няколко години учени в университета Бритиш Колумбия във Ванкувър решиха да подложат болидът на Георги на сложен компютърен анализ в специален аеродинамичен тунел. Месец по-късно изумените учени публикуваха доклад, в който заключиха, че Варна е най-съвършенната аеродинамична форма, създадена от човечеството. Това заключение се потвърждава и от изумителните рекорди, поставени от болидите на Георги и управлявани от неговия пилот Сам Уитингъм, който е бивш пистов колоездач в националния отбор на Канада. Бетъл Маунтън, Невада, може да няма много, но разполага с най-правият и най-плосък пътен участък в Съединените щати. Става дума за шосе номер 305, по което се движим в момента. В продължение на много километри по този безкрайен път няма абсолютно никакъв завой. Идеално асфалтираната плоска лента е постлана в нереално перфектна права линия, стелеща се към хоризонта на пустинята. Точно тук, миналата година Георги вписа завинаги името си в историята, тъй като неговата Варна Диабло 3, водена от Сам Уитингъм, смаза световния рекорд, развивайки повече от 132 км в час. За пръв път превозно средство с двигател една човешка сила достигна 1/10 от скоростта на звука. Събитието бе широко отразено в медиите, а ESPN и Discovery отредиха специални предавания за Георги, Варна и Сам. Устройството е направено по дизайн на варненеца и е изработено от въглеродни нишки и кевлар. Колелетата са дискови, изключително тънки и също изработени от споменатата сплав. Усилието на колоездачите е изцяло анаеробно и поставя на жестоко изпитание тяхната сила и издръжливост, тъй като маниакалното засилване продължава почти 10 км. Кабината се запечатва със специална лепенка, така че в нея да не прониква абсолютно никакъв въздух, който да наруши аеродинамиката. Лишени от кислород, в края на всеки пробег, водачите са на ръба на съзнанието си и често трябва да бъдат изнесени на ръце от болидите. Тъй като скоростта е огромна, всяко състезание може да се окаже последно за пилотите. Веднъж падна с скорост от 130 км на час.
И в този момент колелото, понеже е като крило на аероплан, атмосферата го дигна в въздуха и той прелетя около 50 до 100 метра над повърхността на шосето. И доста интересно беше да говорим с него след това. Аз бях в паника, защото аз помислих, че ще убих човек. Ти, когато знаеш, че той върви с 130 км на час и катастрофира, шанса да остане жив е много малък, но по този начин ние направихме заключение, че не трябва да има никакви пречки. Ако паднеш, можеш само да се плъзгаш и да не удариш някой обект, който е, нали, как се казва, цемент или града или нещо, трябва да се плъзгаш. Ако се плъзгаш, няма значение. И цялата конструкция на колелото е като шилд, щит. С щит. Така че, когато той падне, щита го защитава от нараняване. Георги Георгиев е емигрирал в Канада преди 40 години и в момента живее на малкия остров Габриола в Тихия океан, където от години твори шедьоврите си, разчитайки единствено на двете си ръце и малката си работилничка. Българинът отказва корпоративно спонсорство по философски причини, така че всяка есен, заедно с Уитингъм, качва болида на карусерията на собствения си пикап, сменя 2 ферибота и кара около 16 часа до мястото на състезанието. Тази година Георги пристигна в пустинята с твърдото намерение да подобри и още един рекорд, тъй като бе включил в екипа си френската велосипедистка Барбара Буатуи, която пристигна от Париж с надеждата да стане най-бързата жена в света. За целта Георги донесе както новия си Варна Темпест, така и миналогодишния герой Варна Диабло 3. Още на втория ден французойката буквално унищожи световния рекорд, развивайки 122 км в час. Това я прави не само най-бързата жена в света, но и най-бързият човек в Европа. Само 3 души в света са развили по-голяма скорост от нея, при това всички мъже и всички с модели на Георги Георгиев. Малко след нейния рекорд и сам Уитингъм успя да подобри за пореден път своето собствено върхово постижение, развивайки 133 км в час. Болидите на Георги са толкова съвършенни, че на практика целият свят се опитва да копира дизайните му. Много от съперниците му управляват превозни средства, които наподобяват в детайл неговите. Самият той не крие нищо и дори предоставя чертежите и формите, създадени от него, на конкуренцията си. Въпреки това, надмощието му е толкова значително, че в последните години много от останалите отбори се отказаха от участие. Георги сподели, че обмисля да се пенсионира само и само за да може някой друг да спечели. Както се изрази самият той, конкуренцията е важна за прогреса. Мисля, че успях да ви разкажа голяма част от фактите, но за съжаление това, което няма да можем да усетим в днешния 10-минутен репортаж, е колко изключителна, обаятелна и достъпна личност е човекът Георги Георгиев. Иска ми се да ви разкажа толкова много за него, за това как след 40 години България и Варна са все още в сърцето му, за това колко много е уважаван и как всички притихват, когато той започне да говори с мекия си глас. За неописуемата му скромност, която е просто необяснима, при условие, че няма човек тук, който да не го смята за гений. За идеалистичните му мечти някой ден да живеем без войни, бедност и несправедливости. За целта му да докаже ефикасността на човека и че не е необходимо да унищожаваме планетата, защото навсякъде около нас има чиста и неоползотворена енергия. И най-вече за добрината му. Георги е обичан и уважаван човек не само заради гения си, но и заради това, че има в себе си добра дума и усмивка за всеки го. От малкото дете до стареца. Иво, каза ми Георги преди да се разделим, ние сме на този свят за толкова малко. Трябва човек да направи нещо хубаво в този живот и после да му помогне да стигне до повече хора. Това е единственото, от което има смисъл. Философията на Георги е перфектна, без да бъде излишно усложнявана, като дизайнът на неговата съвършенна Варна. Такива българи са нужни не само на България, но и на целия свят. Нисичкият варненец доказа за пореден път, че не е необходимо да си висок на ръст, за да бъдеш великан. Има нещо тъжно във всяка раздяла и когато оставих Георги зад себе си в голямата пустиня, си дадох сметка каква ценност съм открил в тази необятна пустош. Това безлюдно, обезобразено от слънцето място, изведнъж придоби особена стойност и чар,
И в този момент не можех да не си спомня прочутите думи на обичания от всички нас герой на Екзюпери Малкия принц. Красотата на пустинята е в това, че някъде в себе си тя крие кладенец.